Това, което бих искал да допълня, е за всички търговци, на които имаме продадено тротуарно право, които са се платили за месеца и евентуално, ако се наложи и за следващия месец, в зависимост от ситуацията, те ще бъдат освободени от платеното тротуарно право, тъй като то не се ползва в момента. Говорим за ресторантьори, за кафетата в града и на тях ще им бъде приспаднато от един следващ наем, който те трябва да платят. Така че по това имаме вече съгласие, с госпожа Чахова ще го организираме, така че да не бъде ощетен никой в своята дейност и да може така да осигурим за хората необходимите условия.